Здравейте, фанатици! Започваме матч срещу Тотнам. Да си играме сериозно кариерата, да не се отпускаме. Това е целта. Миналия матч победихме с 3 на 2. И сега направихме нужните промени. Да видим дали ще тръгне играта. Да видим дали ще изравним и един на един. 50-та минута, най-накрая. Удар. Но искам да разбера неговото име, като го видя сега. 2 на 2! 2 на 2! Браво! Няма ли да е там Ромео Лукако вече да свали една топка? Най-накрая изпълнява функцията, за която е там Алекси Санчес. Айде е Ромео Лукако! 3 на 2! 80-та минута! Ето, вижте отново. Обърнете внимание. Прекрасен, прекрасен завършек от страна на Ромео Лукако. Нямаше шанс вратарът на Брайтън да реагира и 3 на 2 за нашите. Се върнете да го видите, ако не сте. Пълен обрат направихме, така че сега е важно и срещу Тотнам да направим добър матч. Ще направим някои промени в състава, има играчи, от които въобще не съм доволен. Сега ще ви кажа по-подробно за какво става въпрос, а вие не забравяйте да се абонирате и да дадете лайк. За матча срещу Тотнам, приятели, сме избрали този състав. Антонио Валенсия го изкарваме от състава, защото направи много слаб матч. Ерик Бъй също направи много големи грешки, също не е в състава. Ще пуснем в центъра Маруан Фелайни. Алекси Санчес се включи добре към края на матча. Ще го използваме него. Ще играем с дефанзивна система. И да видим какво ще стане. 4-3-3, по-дефанзивно. Олд Трафорд в очакване на голямата битка. Манчестър Юнайтед срещу Тотнам, приятели. Ето го препълнения театър на мечтите в очакване на това зрелище. Тотнам, отбор, който може би дори да има и по-силни единици от нашите. Труден матч ни очаква, но все пак на този стадион сме печелили и ще печелим още и още. Ето го Хари Кейн, голямата звезда. Деле Али е там, Сон е там. Много сериозен състав, както винаги Тотнам ще ни затрудни, но ние няма да се дадем. Ромео, как следят камерите, много силен матч направи той срещу отбора на Брайтън, но Брайтън не е мерило. Радвам се все пак, че ги победихме във Висшата лига. Няма лесни съперници. Ето го състава. Давид Дахия, Перера дебютира, Варан, Манолас, Ашли Янг, Фелайни, Лингард, Матич в центъра и в атака Алекси Санчес, Пол Погба и Лукако. Не знам защо е така отново схемата. В момента ще я променя. Но това е състава. Сега ще ги променим. Не знам играта защо ми ги ротира постоянно. Да видим и състава на Тотнам. Ето го състава на Тотнам. Лорис, Трипер, Вертонген, Санчес, Роуз. Сами Кедира, Дайер, Ламела, Али и Сон. И на върха на атаката, разбира се, Хари Кейн. Много, много сериозен състав на Тотнам, приятели. Адски респектиращо да си направим промените. Начало на срещата, първи съдийски сигнал. Първа контратака. Сон. Много опасно навлизане на Сон. Ето го гола. Ето го гола. Хари Кейн ни наказва още в самото начало. Абсолютно заспа нашата отбрана. Тук сега намираме Алекси Санчес. Алекси Санчес трябва да опитва изстрел. Страхотен удар. Спасяване на Лорис. Нямаше как да комбинира от този ъгъл с съотборник. Маруан Фелайни. Пол Погба. Алекси Санчес с изстрел. Приятели, съжалявам, че това ще се случи. Ще загубите в този момент камерата. Телефона ми е звъннал и най-вероятно съм натиснал мишката. Затова от тук до края няма да имате фейскам, но трябва да останете до края на срещата, защото има какво да се види, а аз коментирам през цялото време, приятели. Гледайте!
Костас Манолас. Перера. Тук трябва бързо да стреляме и ето го гола. Ето го гола, Ромео Лукаку бележи. Браво на белгиеца. 35-та минута. Ето че масирания натиск на нашите даде резултат. С по-слабия си десен крак Ромео Лукаку нанесе този изстрел. И за сега той е героя на кампанията. Добър матч направи с Брайтън. Добър матч прави и сега. Доволен съм и от Алекси Санче също така. Перера също се включва добре. Антонио Валенсия през миналата среща направи доста грешки, както и Ерик Бай. Нормално е да не са в състава. Сега какъв изстрел? И край на първото полувреме. Един на един играем прилично на отбора на Тотнам, но и те имат доста възможности. Хюминсон. Отново опасно центриране. Това е играта на Тотнам. Маруан Фелайни. Лингард. Контузен е вероятно. Маруан Фелайни. Лукаку. Алекси Санчес! И ето го гола! 2 на 1! Обърнахме на Тотнам. Минутата е 58-ма. Алекси Санчес затвърждава добрата си игра в срещата и я ознаменува с гол. Ето как Ромело Лукаку се обърна, подаде му и без да се замисли Алекси Санчес простреля Лорис. Ето го този изстрел. Хищнически инстинкт на Алексис не погледна дори към вратата. Знаеше къде е и резултата е 2 на 1 за нашите. Ще трябва да сменим Лингард, контузен е. Пускаме Антони Марсиал под десния фланг. Тук обаче грешка на Перера. Доста добре играеше това момче от началото на срещата. И застрашителен удар на Ерик Ламела в 70-та минута идва той. Сякаш облиза страничната града. Да видим. Да, точно така. Градата ни спаси в 70-та минута на срещата. Неманя Матич. Неманя Матич ще опитва изстрел. Спасяване на Лорис. Лъгов удар. Пол Погба с страхотен изстрел. Лорис обаче на мястото си за пореден път. Матич имаше възможност да навлезне по-навътре, но все пак изстрелът му беше великолепен. Гредата спаси. Отбора на Тотнам. Маруан Фелайни и той с изстрел. Какво спасяване на Угол Лорис, по дяволите приятели. Вижте Маруан Фелайни. Колко мотивирани са нашите футболисти. По какъв начин се разтегна Лорис. И късмет. Какво ще стане от това центриране? Дали има нов удар? Не. Лукаку! Лукаку се освобождава удар над вратата, обаче беше този удар. Смени за нашия отбор. Вкарваме малко сигурност в центъра на терена. Неманя Матич влиза и Фред също. Маруан Фелайни. Добре извежда Фред. Защо съдята не даде да продължи? Вече за втори път, във втора поредна среща, съдята ни реже. Това не ми хареса в FIFA 2019. В миналата FIFA ни отряза точно когато не трябва. И между другото, приятели, точно сега виждаме, че нямам фейскам. Съжалявам за което. Нямам фейскам. Не съм си пуснал камерата, но вие ме чувате и виждате, че отбора победи с 2 на 1. Не можахте да видите, не можахте да усетите моите емоции и да ви ги припридам, но се надявам с моят тембър, с моят глас да сте усетили щастието, което изпитах при тази победа над отбора на Тотнам. Надиграхме ги тотално. Играч на мача Ромео Лукаку. Ето ги оценките и на другите футболисти. Алекси Санчес с 8.2. Отлична игра на нашите. Да видим какво предстои, приятели. Имаме 7 точки, 2 победи и 1 равенство.
Продали сме Джеси Лингард ли, приятели? Даже не си спомням кога съм направил такова нещо. Но все пак прибираме 47 милиона. Ох, не знам дали е добре или зле това. Важен беше за нас. Или просто ми го отмъкнаха под носа. Приятели, това е от епизода. Следващия епизод очаквайте края на трансферния прозорец, както и следващия матч от нашата кариера, приятели. Това е от мен. Съжалявам, че нямам фейскам. Абонирайте се и до нови срещи!